Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Първо искам да кажа едно огромно благодаря на абсолютно всички, които са гледали последният TikTok, който качих с Еляса. Няма още и изминала една седмица, а вече сме на 65 000 лайка и на 522 000 гледания. Просто вау! Поради този случай, възможно най-скоро ще кача нов TikTok, най-вероятно днес или утре. Така че ако не сте ме последвали, може да отидете и да го направите. И не само там, защото TikTok-а го имам от супер малко време, а пък то е с двойно повече последователи, отколкото Instagram профилът ми. Погледнете просто колко от вас не следвате Instagram профила ми. Отивайте да го направите, ей! Базикам се, който пожелая. И разбира се, ако искате още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И нещо, което съм сигурен, че всички от вас чакат от началото на този месец, но ще го видите в началото на следващия. На 1 юни стартираме с стрим, на който ще играем само и единствено ролплей. Точно така, хора, четвърти сезон на Turbo Squad започва на 1 юни, така че отивайте във Facebook страницата, последвайте ме и там, ако не сте, или просто елате на 1 юни, да видим какво ще се случи в новия град и да видите, разбира се, Батко Вигор. Ще бъде доста готино, ако не сте гледали трейлерите, има нови работи, ще има къстъм коли, много яки оръжия, крафтинг системи и така нататък. Няма да казвам повече, това всичко го има качено на видеа, а вие ще имате възможността да го гледате чрез мен на 1 юни. А сега, да започваме! Какво прави това малко момиче? А! Мале! Това женската злоба просто е безгранично нещо. Хора, това видео ще бъде малко по-сериозно от другите видеа, които правя. Бебе Грут отзад! Смятам да спра да се лига в това приложение, да се държа толкова и... Аз съм Грут! Мисля, че вече... Не е толкова... Брат му! Мухни ме! Отвечвай, че не може тия видео зарите, бе! Мухни! Искам си моето ежедневие! И какво е то? Искам тук при тея селени в тази као да стоя. Така! Да чистя и да готвя по графика. Вау! Вау! Мамо, мамо, само за село си си, повярвай ми. Как ще те оправя там, просто бедна ти е фантазията. Е, така да я оставят една година там. Да видиме как ще стане друг човек. Ох, аз буката научих я! Стига! Мъкато... Мико мяу! Нямам глас да се смея. Ужас! Мики мяус! Тая го направи котка май. Пшите, това са сателитни чинии. Настройте ги на който канал пожелаете и гледайте телевизия в главата си. You're watching CNN. Breaking news. The world is facing a giant dinosaur. BTV новините. Един камион погълнал своя шофьор. Cartoon Network. Мецо, джаз, бейби. Тум, ту ду тум, ту ди та тум тум, ту ду тум, па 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 тум, ту ду тум, ту ди та тум, ту ри пи ри тум, та ду ди ту. Е, аз почти цялото го изгледах пък. Как си го причиних? О, не, няма да чета коментари. Няма да издържа просто и ще взема целият клип да го направя да чета коментари на косто. Кво е това? А! Запали фойверка! Гласа ми изчезна! Момчета, разбрах, че приятелката ми изневерява. Мария ли е, брат? Дядто има тук белек на лявата гърда. Да, дядто има татуировка на кръст. Да, точно тя! Изобщо, братле, не я познавам. Даже не съм я виждал. Какво ще изръсят? Са като... Спанджоп! Спанджоп! Оле, бе!
та жена определено не е гледала тези анимации. Анишка, изхвърлил съм буклука, свършил съм работа, разходих детето и съм сготвил. Ще отиде малко да подсъкам на компа. Не! А! Сигурен ще не ти трябва още помощ за нещо, защото имам да релаксирам малко. Не ли отиваш? Окей. 10 секунди по-късно. Да видим. Това е тайната. Криш, дойши за малко. На успешния брак. Так му седна. А така, отдъхни се. Извън скъпа. О, не, това просто си представям като се случи на мен след време. Директно слагам слушалките, дупча музиката и се прача, не чувам. Научи в училище за 12 години. Много работи, които няма ми трябват никога. Пълката е прахосмучка. Прахосмучка ли? Телевизор. Абе, защо тия хора така говорят? Ай си клас, как е за последно? Емче страхотни, бе. Тая вечер са напичили, бе. Емче да, що пак не. Емче да. Е, що пак не. Що пак не. Ама началга или на нещо друго? Доста странно говори. Това от Варна ли? Откъде? Така вечер четем книги, детето е на 4 години, вече познава българската азбука. А, бъва за... Четем книги, детето е на 4 години, вече познава българската азбука. А, бъва за... О, не! И като казах... За буквите... Е като... Е този глиган. Ау! Ето и гуси. Гуси-гуси. Сето Пепа на македонски. Я съм прасето Пепа. Ова е моето братче Джордж. Ова е мама прасица. Прасица. Ова е тато прасе. Тато! Добре. Как се казвате? Павел Горанов се казвам. Кое училище завършва? Френската гимназия. Френската гимназия. О, костюма само знам, се го избрахте. Да, от Милано ми е купуван. Колко струва? 18 000 лева. Елегантен. Благодаря ви. Виждам. Са буквите, извинявай, също бе много силни. Цезар Пачоти. Те колко струват? 12 000. Право на вас. Виждаме, че вече сте почнали да загрявате. Да. Добро настроение очаквате. Да, разбира се. Той даже е прегрял с 3 чаши. В принцип много рядко консумирам алкохол, макар че в момента съм с 3 чаши. Две са на мои много близки приятелки, другата е моята. Как се казва? Толкова с пари за един костюм и обувки, дето ще облече сигурно един път живота си. Само ми се. А колко дюнери са? Колко други неща могат да се купят? И полека да не се прибиш! Няма, да не съм идиот! И сега. Мали, това ускорение наистина е бърза. Не се движа само надолу. Мали нещо се объркал. Буди водата, шуми като малко. Умря. Мами каза, че мога да бъда всичко на този свят. И реших да бъда еднорог. Не, това е много добро. Обаче после не завиждам на лицето му какво е било умазано цялото. Просто. Любов моя. Да. Едно или две. Една игра. Да видим. Ами трябва да си избереш едно число между едно и две и имаш шанса да спечелиш 100 лева или тази вечер. Ти ще миеш чиниите. Избирай бързо. Две. Две? Добре. Е, да бе! Как я измами? Добре, тук ще стане нещо. Добър вечер, кога ще поздравите? Ами, ще поздравя всички от цяло могила. Така, добре. Всички от цяло могила? Да, да, на живо сте. Ами, искам да поздравя всички от цяло могила. Да. И ти ли си момичето така леко облечено? Аз съм, да. Ще свърша на тебе. Време е за музика, връщам се след малко. Добър ден. Кога ще поздравите? Чакайте час, докато се усетя какво каза, защото не чух първоначално. Мале, мале. Колко ли тъпо и стара на жената? Майко мила! Какво е това кенгуру? Мали! Тези са го зобали тежко. Горкото животно.
Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал и да искате още. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!